Добре дошли в света на Торей търговия на дребно. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+, който предлага на сектора на търговията на дребно инструментариум за обучение. Нека изследваме силата на дигиталния маркетинг и продажбите онлайн. В миналото търговците на дребно разчитаха единствено на физическите магазини, за да достигнат до клиентите. Но времената се промениха. С навлизането на технологиите почти всеки е свързан чрез своите смартфони и лаптопи. Онлайн пазаруването се превърна в новата норма, позволяваща на клиентите да разглеждат и купуват продукти от комфорта на домовете си. Дигиталният маркетинг променя играта за търговците на дребно. Дигиталният маркетинг позволява на фирмите да достигат по-ефективно до целевата си аудитория чрез насочени реклами. Чрез платформите за социални медии търговците на дребно се ангажират директно с клиентите, изграждат лоялност към марката и създават общност около своите продукти. Чрез анализиране на данните за клиентите, търговците на дребно могат да получат ценна информация за техните предпочитания и поведение, което позволява по-добро вземане на решения. Създаването на онлайн магазин разширява обхвата на търговеца отвъд географските граници, отваряйки врати към глобален пазар. За разлика от традиционните магазини, онлайн магазините са отворени 24/7, обслужвайки клиентите по всяко време на денонощието. Сигурните шлюзове за плащане гарантират, че транзакциите на клиентите са безопасни и защитени. Ефективните услуги за опакуване и доставка гарантират, че клиентите получават поръчките си своевременно. Възприемайки силата на дигиталния маркетинг и продажбите онлайн, можете да издигнете своя бизнес на дребно до нови висоти. Научете повече за процъфтяването в пейзажа на дигиталната търговия на дребно, като посетите нашия уебсайт www.toreyretail.eu. Торей е проект, финансиран по програма Erasmus+.